който по-късно заменен от Танчовски поради контузия и Георги Минков. Стратегът Митко Пенев пък замени Кремелиев с Бербатов. Румен Христов с Владо Манчев и Стилян Петров с Методи Деянов. Въпреки това обаче яловата игра на футболистите на ЦСКА продължи и през това второ полувреме. Това наистина скъса нервите на президента на ЦСКА Илия Павлов и неговата съпруга Дарина, които бяха на централната ложа на стадион Христо Ботев. Доста главболи обаче щяха да имат жълто-черните през това второ полувреме, защото ЦСКА се втурна с зъби и ногти да направи всичко възможно да изравни резултата. Това беше съвсем естествено с оглед на това 0-1 през първата част. Сега видяхте между двама се опита Гермо Добриски. Там беше Митко Трендафилов. Естествено е това да бъде пряк свободен удар в полза на Ботев. Минута се центрира от свободният удар. Внимавайте добре какво ще се случи в тази 47 минута. Марин Бакалов центрира. Митко Телкийски 2-0 за Ботев. 2-0 за Ботев. Перфектно изпълнение на Мечо Телкийски. Резултатът е 2-0 само 2 минути след подновяването на играта за втората част. Сега вижте повторението. Виждате къде е топката от дясно на Кючуков. Марин Бакалов центриран с десния крак. Виждате къде е Телкийски. Той надскача всички и с глава праща топката в десният горен ъгъл на Кючуков за 2-0. Резултат, който напукна всички неверници. Ботев достигна още в началото на втората част. Разбира се, сега струва си още веднъж да видим това наистина прекрасно изпълнение, с което Ботев вече имаше доста сериозен аванс от 2 гола. Разбира се, феновете на Ботев пък бяха обезумели от щастие. Мечо пък също беше на върха на седмото небе. След това наистина отлично изпълнение, което направи. Сега след тази атака вижте още веднъж голът на Телкийски. Голямата атмосфера и емоции, които ставаха на пистата. Предна атака за ЦСКА, 86-та минута. Владо Манчев, удар на Манчев, отново Армен Амбарцумян. Повторен удар този път на Асен Букарев, който от няколко метра отново постави на изпитание младият вратар на жълто-черните. Наистина много овации в тези последни минути заслужи Армандо. Не е присъдено това, което казвам, уважаеми телевизионни зрители, защото Амбарцумян спаси в последните минути наистина 100% голови опасности пред неговата врата. Въпреки това, гостите продължаваха да атакуват, домакините от Ботев. Видяхте Дечо Рязанов за секунда. Той непрекъснато тормозише отбраната на ЦСКА и държеше в напрежение защитниците на гостите. Нападателите на ЦСКА пък продължаваха да атакуват. В крайна сметка те
така или иначе не успяха до края на срещата да се доберат до така за исканият от тях гол. На 3 пъти вратарят на червените Тодор Кючуков се принуди да влиза в ролята на либеро, за да компенсира грешки в защитата пред него. Ето поредна атака. Отново Дечо Рязанов. Таранът на Ботев, младото попълнение на жълто-черните, дошъл от школата на Ботев, тормози защитата на ЦСК. Най-важно беше в тези последни минути, които виждате, уважаеми телевизионни зрители, от матча, да запазят хладнокръвие футболистите в жълто-черен. Това те сториха за голямо удоволствие на 25 000 те по трибуните. Сега ще се уверите какво става на резервната скамейка на Ботев Пловдив и как реагира в последните заключителни секунди от матча Петю Зехтински, наставникът на Ботев. Искам да ходя там. Така, след определено по-стойностна и по-добра игра, с 2 гола на националната Димитър Телкийски в 34-та от Дуспа и в 47-та, Ботев съвсем заслужено успя да победи Гранда ЦСК и хвърли една от големите бомби на последния съдийски сигнал. Ботев успя да победи с 2-0 ЦСК. Наистина еуфорията е много голяма. Неочаквано е тази наистина класическа победа на жълто-черните. Все пак Гранда ЦСК не играе в Пловдив и не се побеждава всеки ден. Виждате каква еуфория по трибуните. Жълто-черната агитка поздравява играчите на Ботев. Победа с 2-0. Наистина Петю на Зехтински. Които милеят за пловдивския футбол. Аз мисля, че това е най-важното на днешния ден, защото бе една изключително трудна победа, но в много важен момент дойде тя. И зарадва и може би това беше реванша пред нашите многобройни привърженици. И за днешния матч, за подкрепата им благодарим. Това от името на всички момчета казаха да го кажа, така че това е, мисля, най-важното. Много ценна и навременна победа над един силен отбор. Видяхте на какво беше, но радвам се, че проявиха характер нашите футболисти. Стигнахме до този добър резултат. С 10 човека видя се, че доста трудно се играе. Разговарям на друг. 9 още. Не. Последните минути
Да, ЦСКА изтърваха поне 3 положения, нали? 3. Не 1 на 5, може да пише, че 2 на 5 би трябвало да бъде. Защото оня път с Миньорка 1 на 5 трябвало да бъде резултат. Пак бях точен тогава, извиняй. Пак бях точен. 3 положения имаха хората. Добре, допускаш, че Ботев може да изиграе същия мач с Левски. Как да не казваме да го спече, защото всичко става. Малко да се порадваме за... Точно така трепирам. Няма смисъл да се говори. Как можем да се обясним факта, че издъхнаха миналия матч физически футболисти, а този матч успяха все пак да го изиграват на ниво от физически? Вижте, аз си за матча в Бургас, сега да се разберем, пред всички вас журналисти в четвърта казах, че това е един матч, който не на всяка цена момчета са обременени да гонят точки, но искам да играят достойно, да се представят достойно. Сега, какво разбира някой под достойно, това си негов проблем, но в никакъв случай не бях отписал този матч. И ако казах нещо добро за този матч, беше, че дори в 90-та минута нашите футболисти изтърваха едно положение. Последните 15 минути стояха много добре физически. И това ми радва, аз тогава го отчетах това нещо, така че ще се подобрява от самите си тренировки, цикъла вече матчове. Горе-долу физическата подготовка си оправя, но пак казвам, ще си има проблеми в това отношение. Другото е по-важно, че проявиха характер. Аз така споделих и в Бургас, той господин Александров беше Тилкийски направи един много добър матч, но второ по време, което заслужаваше адмирация, днес беше пак така на добро ниво и както той, така и другите момчета защита, които имаха трудни задачи да изпълняват. Се радвам, че опазиха фактически. Само Валю Станчев не игра в този отбор, защото всичко друго бе на лице. Дали ще играе Великов или Зафиров, дали ще играе там, кой други не каза, Иво Славчев или Стилян Петров, мисля, че голяма разлика няма в това отношение. Така че, мисля, всичко това, което можеше да бъде добро, то стана в днешния ден. За нас. Така или иначе, предстои този матч с Левски и няма да говоря за този матч с Левски. Добре, компенсацията на Шопов, това е цялата работа. Ще търсим. Ето го и Джулиев, фактически той преди много година страдаше от една контузия, явно уж беше готов. Момчето съм пожертвователно спаси чист гол и може би блокира му крака. Така че и него загубихме. Еми ще мислим някой юноше ще видим. Или някой, който така намерен, свободен и без да иска трансфери, защото някъде прочетах за едни премии, които са космически за нашия отбор. Така че нашата премия си определена. Не би ли трябвало вие сам да се пазите? Цял ден се разходиш, цял мач се разхождате там, може да получите инсулт. Прав. И не бяхте на скамейката. По-късно ще го помоля. Просто това е дам ти съвет съм. Просто ще почерпа специално от тебе. Виж сега, ще се почерпа специално да една бутилка уиски за тази победа. Става ли така? Винаги става. Някой друг имаше да черпиш. Не се представи. Може и изобщо не ме почерпиш. Не, ще почерпа. Някой друг имаше да черпиш. Що бе? Аз от после бих е прял. Не, него не. Защото той ще изпи. Аз поне ще разгледа с приятели. Чухте как завърши пресконференцията на матча. Настроението нормално е да е оптимистично след такава победа.